New Age Party на 21.12 от 21 и 21 часа. Едно събитие на две места. Playground в Мол Варна и Ла Плая на плажа. Със специалното участие на DJ Pepo и Electric Soul. 21 от най-добрите диджеи в България. Узи, Simple Dragons, Kid Gary, Дин Дон, DJ Spirit и още. Само на 21.12. New Age Party. Едно събитие на две места. Playground в Мол Варна и Ла Плая на плажа. Вход една монета. New Age Party.